дошли. Театър е хубаво нещо, нали? Да. Хубаво е да се гледа, но май още по-хубаво е да се играе. Дали е така? Да. Дали има деца, които искат да играят Слънчева планета? Я да си вдигнете назад ръцете. О, Яна. Има ли деца, които днес искат да играят случайно на сцената? Не е така. Искате ли да играете на сцената? И да! Сега вече Да. може. Приятна игра, деца. Забавлявайте се.
Аз съм доктор Огболи, приятно ми е. Аз съм доктор Огболи. Доктор Огболи, приятно ми е. Аз съм доктор Огболи, приятно ми е. Аз съм доктор Огболи. От дървото си седя, цири, раздавам здраве и на вълци, и на врани, крокодили и мецани, и на всички земни твари. Не, аз имам рожден ден, но останах без пукната пара. С какво ще почепя милите си животинки? Ох, боли, като нямам никакви пари. Влизайте! Скъпи докторе, бъди жив и здрав, отсечкнахте ми този букет от червени рози. Те са от нашата градинка, от името на всичките насенчета. Аз на мулката Чичи. И аз кукумявката Брумба. Рождения ден. Та ние ти понасяме и торта от 65 картофчета от картофената ни градинка. С кокошката! Коко! От името на моите кокоши сестри ти поднасяме торта от 120 кокоши яйца. 120 кокоши яйца! Къде забравяте вашия петелко? Ние сте с пейтана. Къде се българското? Кокошке, къде си чула? Или си видяла? Без петел да съмне и без петел да снесеш яйце. Ами се видяла ли съм? Ами да си видяла тогава. Аз кравата му от всички крави му. Ти поднасям този скромен подарък. 100 литра млечен шейк. Рожден първет. Благодаря ви, приятели, трогнат съм. Аз, кучето Апа, изпратено от стотина езикулните кучета, позволи ми да те целуна по бузата. Мамузо, банк. Какво казва? Големите животни, които не разбират изисквания на кучешки език, това означава, ние никога не ще те напуснем и ще те бъдем верни другари. О, благодаря ви, приятели, благодаря ви. Толкова добро. Те от хората не съм получавал. Та само това, което сега ми поднесохте, ще ми стигне чак до другия рожден ден. Обичам ви, приятели. Доктор Огболи, ние всички обичани от теб. Решихме да си припомним кой как си лекувал, колко много се добрувал и хич не ни си хитрувал. Честит рожден ден, докторе! Честит рожден ден, докторе! Честит рожден ден, скъпи докторе! Честит рожден ден на ден! Чакайте, приятели, чувам нещо. Ето на вратата. Изглежда, че е мишка. Никой няма там за вратата. Така ли се струва? Не, ето. Не му се струва на приятели. И аз чувам, че някой дразни. А ние кухмяци чуваме по-добре от хората, нали? Да. Чакайте, ще отворим вратата и ще видим кой е крив, кой е прав. Ластовички! Ластовички! Какво чудо! Но нали ластовичките не могат да понасят зимата студа от летодватика? Колко им студено? Чирота! Страховночен крокодила! Мисля, че ще ги изяде. Спокойно, ластовички! Този крокодил е много добър. Няма да ви направи нищо лошо. Чирота, карифа, мак. Какво казва? Тувичките питат, тук ли живее прочутия доктор Огболи, който лекува животните?
съобщим. Маймуните, които живеят там, са много болни, много малко изключение. Какво ви боли? Болите корем, лежат на земята и плачат. Докторе, много ли мои, вземете и казвате и част по-скоро да тръгваме за Африка. Иначе всички маймуни ще загинат. Не, горките ще го съжба. С радост бих заминал за Африка. Обичам маймунките и бих искал на всяка цена да им помогна. Но нямам кораб, а за Африка без кораб не може, приятели. Ако докторът не тръгне веднага за Африка, всички маймунки ще загинат. То не само той може да ги излекува. Скрупинилните се сълди ще запълни цялата земя. Вода до гледените ни не плати. Сетих се! Моят приятел Робинсон! Той има превъзходен кораб, приятел! Така, дайте ми бързо морзофона да му се обадим. Вижте, приятели! Робинзон отговаря! Давам ви единствения си останал кораб, щом е за спасението на бедните африкански маймуни. Но внимавай, гледай да не го върнеш цял и да не го щупиш. Карудо си на хълбето по морза. Благодаря ти, Робинзоне! Ще ти го върнем цял. Само да стигнем до Африка. Така, приятели, да се стягаме. Утре тръгваме за Африка, страна на маймуните! Ех, приятели, папа с радост ще заминем. Ех, Африка! Тихо, за жалост няма да мога да ви взема всички. Тук ще останат кокошката, петелът, кравичката и прасенцето. За себе си ще взема останалите. Така, приятели, да тръгваме за Африка. Чакайте! Аз не знам къде е Африка. Кракачи хумата там! Какво казаха? Ластовичките казаха, че ще ни показват на къде да плаваме. Те знаят пътя на Изус. Всяка есен летят към Африка, а на пролет се връщат. Да, но когато се стъмни... Спокойно, приятели. Та нали аз виждам нощем? Ще ви бъда като фенер. Значи всичко е наред. Сега, пълен напред към Африка.
ти платна до край. Ето и аз помагам за пашката си, не виждаш ли жераве? Раз, два, ту наляво, стоп, ту надясно. Пуснем кораб. Благодаря, приятели! В такъв случай се връщам да успокоя бедните маймуни, защото те имат шарка, изсипаница и бронхит. В главата имат огън скрит и гърло ги боли. Довиждане! Довиждане! Да, положението е по-сериозно, отколкото очаквахме. Докторе, към кораба плува друго животно! Това е делфин! Иска разрешение за плаване! Разрешава! Приятели? Да! Кажете на вашия кораб ли прочутия доктор Рокболи? Да, аз съм доктор Рокболи. Докторе, плавайте по-бързо, маймунките няма да ви дочакат. Просто те толкова са болни, лежат на земята и плачат. Чакат ви, моля ви, плавайте по-бързо. Иди ги успокой. Идва той. Благодаря ви. Довиждане! Виждам! И аз, какво е това? Земя! Някаква наистина голяма земя! Ами че да, приятели, това е Африка! Африка! Палма до палма! Ех, Африка, моята родина! Само да не се разплачат, че ще наводнят целия кораб. Ето виждам камилски птици, братята си крокодили. Виждам носорози кабили! Ех, да бей моя родна Африка! Оле-ле, какво става? Буря! Буря! Кой ще бие? Сега ли трябваше да се появи? Сега ли трябваше да се появи тази страшна буря? Аз не мога да плувам! Корабът се накланя! Ляво на бок! Спасявайте се всеки так, който както може! Спокойно, приятели! Ще ви докарам до брега! А по тази буря аз останах си без перушина. Приятели, приятели!
Приятели, много се струва на... И аз виждам, че към нас се приближават някакви наистина страшни хора. И са сърдити, намусени, ама колкото си иска са намусени. Дойдох в Африка да излекувам болните маймуни. Болните маймуни! А знаете ли, докторе, къде изобщо сте попаднали? При разбойничките и човекоядките баймани! Приятели, голям късмет извадихме. Това са най-злите хора на света. Сами разбирате, че трудно ще избягаме от тях. Точно така! Няма спасение за вас! Хайде, да ги заключим! Заключвам! А утре ще ги изядем! Горките маймунки няма да бъдат излекувани. Бедните същества! Горките ни! Никога няма да видим слънцето, небето, цветята, горките ни! Ей сега, ако ревна с крокодилските си сълзи, цялата земя ще наводня, чак Тихия океан ще стане голе! Не плачете, мили приятели! Аз Карузо ще ви спася от тази ужасна тъмница! Не можете! На този затвор стените и вратите са много здрави! А на Петелибокър, май ще ни изяде! И теб, Карудо, ще изяде! Ще ни изяде нещо! И теб, Карудо, ще изяде! И мен! Не плачете, мили приятели! Не плачете, мили приятели! Аз Карудо ще ви спася, давам честната си папагалска дума! Но как? Внимавайте, тихо! Хей, никъде няма да ни избягате!
Чичи, бъдете в моментите. Добре. Карудо и Сиси, лекарствата. Румба, слагай мокри кърпи по главите на маймунките. Татано. Докторе, аз ще им вия с крокодилската си опашка, за да може да... Толкова много болни маймуни, а ние сме толкова малко. Докторе, аз ще им вия с крокодилската си опашка, за да може да извадим по-бързо температурата. Добре, Докторе, температурата не пада. колко е? 40 градуса 2,5. Докторе, лекарствата не действат, а пък ние се изморихме. Не се отчаивайте, приятели. Приятели, хайде да търсим нови помощници. Ние сме толкова малко, маймуните са толкова много. Да, хайде. Да, хайде. Съгласен съм с вас, приятели. Виждам, че всички сте много изморени. Чуйте сега добре. Отивам в пустинята да намеря самия цар на животните. С моя докторски ранг. Единствен той може да ми стане помощник. Тръгвам, а вие за маймунките се грижете и последните си сили нащадете. Къде ли може да е лъва? Пустиня. Къде е лъва? Само пустиня виждам. Докторе, тук съм. Здравейте, ваше пустинно величество. Аз съм доктор Олполе. Отдалече дойдох да излекувам вашите болни маймунки. Много са и много болни. Моля ви, помогнете ми. Ти въобще знаеш ли кой съм? Аз. Да, знам. Кой съм? Вие сте царя лъв. И тогава, как въобще можеш да си помислиш, да дойдеш, да ме молиш, да ходя, да лекувам някакви си нищожни маймуни? Съжалявам. Извинявайте, царю. Ще се оправим тогава някак и без вашата помощ. Довиждане. Тогава прав ти път, докторе.
Така, сега, при кого ли да отида, при кого да отида? Ами да, при носорозите! Къде са носорозите? Носорози! Ей, носорози! Някой вика! Какво си се развикал? Кой си ти? Аз съм доктор Огболи. Доктор Огболи, че какво те боли? Тихо! Дойдох в Африка да излекувам болните маймунки. Много зле, хич не ме добре. Много са зле. Моля ви, помогнете ни. Ти не си добре, бе. Главата нищо не те слуша, май. Вода и че няма да стане. Че ако стане, така ще те подхванем с нашите рогове, Че доктор Огболи ще пачат малки парчета. Ще те направи на докторчета. Добре тогава. Съжалявам, че наруших свещеното ви спокойствие. Довиждане. Тръгвам си. Благай се. нахалник, Как те е срам. нахалник, Тук и тук нещо не те слуша. Да не го слуша, и тук да го слуша. нахалник. Спокойно, боли ли те някъде? Спокойно, утре ще мине. Утре ще мине спокойно. Защо плачеш, скъпа ми съпруга? Скъпи мой съпружи, любимата ми десетинашко малко лъвче се разболя. Цял ден плати, нищо не яде, нищо. Виж, че доктор Огболи е тук. Аз току-що разговарях с него. Боже, какво щастие! Послушай, доктор е тук. Бързо отивай да го извикаш. Еми не мога, защото го обидих. Какво? Обидил си най-почутия доктор на света. Какво си направил? Той единствен може да ги лекува и единствен може да говори на тяхния език. Какво си направил? Бързо да му се извинявам. Добре, макар че ще ми е много трудно, аз, царят на животните, да се моля. Ще се молиш, всичко ще направиш. За здравето на детето ни ще го сторя. Хайде, доктора ще дойде, хайде. Докторе! Добър ден, докторе. Готов съм да помагам денонощно. И съжалявам за постъпката си. Наистина не беше най-доброто нещо. Да помагаш, благородно е. Тогава ще започнеш като санитар. Маймунката Чичи ще бъде твой началник. По-добре да умра, отколкото да работя нещо такова. По-добре да умра, отколкото да работя. Но все пак си заслужава. Докторе, да докладвам, лъвът плаче. Цял ден краката не го държат. Да не очакваш от лъв такова старание. Докторе, може ли да ви питам нещо? Да. Ще дойдете ли от дома да извикувате моето дете, моето болно лъвче? Защо не каза веднага? Чичи, вземи чантата с лекарствата. Бързо да тръгваме. Насам, доктор. Ей, Чичи, как е лъвчето? Оздравя ли? Да, приятели, сложих му една инжекция и то веднага размърда опашка.
Приятели, искам да кажа нещо много тайно. Що ме толкова тайно? Защо ми го казвам? Да, защо? Реших, че вие трябва да знаете. Моите брато сестри са вече почти здрави. Искат да се благодарят на обичайни да му подарят. Те искат да е нещо такова, каквото никой не е виждал до сега. Това нещо е с две глави. Когато едната глава спи, другата бодрства. Това животно е нидрахни. Не сте го виждали в зоологическите градини, дори аз се защото овците са го виждали. Други животни ще затворите очи, ще хванете опашката и готово. Но почти да не можете. Мисля, че се шегуваш. Не вярвам. Не мога да виждам, приятели. Само моите събрата се са го виждали. Искаме да го видим. Да видите, като подарят на доктора подарък. Тогава ви Добре. Маймунки, елате! Това е нидрахни. Ти беше пробва. Ти не можеш. С две глави. Толкова години живея на този свят. Такова нещо не съм виждал. Толкова животни съм излекувал. Такова не съм и сънувал. С две глави. Докторе, искате ли да го вземем в страната на хората? Здравейте, доктор. Аз съм първата част от най-яркото животно и искам да се запозная с вас. Добър ден, докторе. Аз съм другата половина от най-яркото животно и също искам да се запозная с вас. Доктор, искате ли да го вземем в страната на хората? Да, хайде. А ти искаш ли да дойдеш с нас? С удоволствие ще дойда с теб. Веднага разбрах твоето добро лице, че имаш добро сърце. Но обещай ми, моля те, че ако ми стане мъчно, ще ме пуснеш да се върна в Африка. Естествено, че ще те пусна. Свалям ви шапка, приятели. Ще се видим отново, но до тогава тук ще оставя крокодила, маймунката Чичи, и моите верни папагали Карудо и Сиси. Защото тяхната родина е Африка. Ура, маймунки! Довиждане, докторе! Ще ви Корабът на Бармалей! Да! В страната на Бармалей. Значи пак ще ни добре, хайде по-бързо. Хей! Какво търсите тук? Пак ли вие? Не бойте се, приятели, оставете ги на нас.
Ще го вземем. Благодаря за кораба. Ще го вземем, защото вие сте лоши. И нито ще се върнем, нито ще спрем. Да тръгваме. Okay.